Добре дошли в България! По традиция посрещаме гостите си с хляб, сол и мед. Така показваме гостоприемството си. Пчелният мед е една от рецептите за дълголетие и здраве, която се употребява от почти всяко българско домакинство. За българина през всички векове хлябът е бил в основата на препитанието. Затова в нашите традиции и ритуали той заема почетно място. Един от символите на Несебър са вятърните мелници. В работното помещение още се пазят воденичните камъни. Вятърната мелница е била използвана дълги години за мелене на зърно за брашно. Но ето и нещо друго характерно. Когато се събираме на маса, ние българите започваме с салата и ракия. Бих ви препоръчал прочутата шопска салата. Друг специалитет, също предястие, е тараторът. Това е студена супа, направена от разбито кисело мляко, нарязани купчета краставици, подправена с чесън, копър и смлени орехи. Разхлажда много добре в горещите летни дни. Ракията е национално алкохолно питие и се прави най-вече от грозде, но и от различни видове плодове, като сливи, кайсии, ябълки, дюли. Троянци имат празник на сливата и сливовата ракия. Само който е опитал троянска сливова, може да разбере какъв еликсир е тя. Богатата българска природа предлага около 600 вида билки. Страната ни е сред най-големите износители на лечебните растения. Тяхното събиране и обработка е традиция, предавана от поколения. В България особено държим на традициите в естественото отглеждане на плодове и зеленчуци. Имате възможност да ги опитате в различни кулинарни варианти – пресни, печени, натурално консервирани. Опитайте, например, печени червени чушки на жар или пресни чушки, пълнени с сирене. Вкусът им е неповторим. Зимно време опитайте туршия – микс от зеленчуци и подправки, залети с марината. Намираме се в Стара планина, на едно от многото места в България, където се предлага екологично чиста храна от лично стопанство. Домашен кашкавал, домашно сирене, капама. Наистина се затруднявам какво да избера. Останете при нас. За закуска ще ви направим баница, която е много вкусна в комбинация с кисело мляко. Киселото мляко и бялото саламурено сирене са основна част от традиционната българска кухня. Доказано е, че киселото мляко е много полезно за човешкия организъм. Ще ви открия една тайна. Българското кисело мляко е причина за многото дълголетници у нас. Но тук влияние оказват и други неща. Спокойният живот и чистият въздух. Намираме се в Родопите. Чевермето е местен специалитет. Цяло агне се слага на голям дървен шиш, върти се бавно над огъня, докато добие златистия загар на печеното месо. Можем да предложим доста и на познавачите на гурме кухнята. Ястия и вина, които да отключат сетивата ви. Посетете изисканите ресторанти. Опитайте чудесата на българските майстори-готвачи. Насладете се на разкошни ястия от дивечово месо, които могат да изкушат и най-изтънчените ценители. Сърнешко месо с сос от боровинки. Пътпадъци с пълнеж от кестени и манатарки. Трюфели. А за десерт – шоколадов мус. Време е отбраните ястия да се полеят с хубаво червено вино. В България пазим старите традиции в производството на вино още от траките. Те са почитали Дионис, богът на виното, преди гърците. Характерни български винени сортове грозде са маврут и широка мелнишка лоза. Нека опитаме мелнишкото вино.
Мелник има уникална архитектура и климат. Плътното на вкус мелнишко вино се добива от виреещия само в тукашните песъчливи почви сорт грозде. И докато на непцето си усещате различните вкусове на виното, можете да наблюдавате природния феномен мелнишките пирамиди. Посетете винарни от най-висок клас, например тази в Южен Сакар или тази до град Хисар. Голямата любов и страстта, с която хората се занимават тук с винарство, говори и за високо качество, признато по цял свят. Традиционно българско мезе за вино са луканката и пастърмата. И за да не ни дотежат твърде виното, тежките мезета и гозби, предлагам да минем към десерта. В тази сладкарница в село Боженци правят десерти, които носят духа на отминалите времена. Натурално, екологично и здравословно. А знаете ли на какво в България казваме здравословното чудо? Мурсалският чай е билка, която расте на висока надморска височина. Ароматен планински чай, използван за укрепване на имунитета. Искам да ви изпратя със специален подарък. Сладко от смокини. Поздрав от слънчевото Черноморие. Така ще ви хареса, че ще поискате отново да дойдете в България.